разкритие за жестокото убийство в Омуртаг. Момичето се запознава с извършителя преди година в социалните мрежи. Ние нищо не знаем за него. Сестра ми постоянно звънеше, Микаелка нямаше телефон, всичко беше счупено, не знаем в какво състояние държеше. Къде си, Микаело? Холанде. Къде си, Микаело? Холанде. Как си, ма, Микаело? Добре. А пък тя в Омуртаг при него. Един е с макетно нощче, другия с тръби и с такова. До живот такива хора не заслужават отвънка. Това е. Каква е тази жестока смърт, дето е направил? Къде се намирва? Кой е той? Родители.